Нищо не е ударил, аз съм бил свидетел. Никого погнаха го вашите колеги без никаква причина. Без никаква момчето не е закачил никого. Тук сме сумата и хора. Пуснете го веднага, защото никому нищо не е направило и това момче да му слагате белезници. И аз съм свидетел. Никого нищо не е направил. Как ще го арестувате, ще го търканете, пребили сте го, вижте какво сте го направили. Дигнете го, вие белезници. Какво го правите сега, какво правите, добре ли сте, бе? Абе, вие лудили сте, бе, хора. Какво правите, бе? Чакай, за какво направя камерата, бе? Защо ме удари, бе, полицай? Той ме блъсна, как да не ме е блъснал? Пречите в момента, върши. Блъсна ме, полицай ме блъсна. Ей, хора, вие играли си играете, нищо не е направил, пребихте момчето за нищо. Не видя ли, че падна сам?